Здравейте, както забелязахте, старото интро вече го няма. Това дълго интро, с което ви губих времето. Сега вече искам да започнем директно с темата. А днескашната тема е ревю на тази играчка Real King. Както виждаме по опаковката, изключително черно и сиво. Каквито цветове са повечето локомотиви. Ето, взе го за цената от 17,50. Нека го отваряме. Отзаде на кутията няма какво много да се гледа. Както се вижда, как да сложат батериите, релсите, как да се включи и изключи, как да се закопчият вагоните, броят части. Тук искам да поговорим по-късно. Сега, нека да видим локомотивът. В магазина те го тестваха, затова има батерии и може да работи. Както виждаме, 303. Отгоре се отваря. Ето тук се включва отстрани и както се вижда, изключително бърз. И сега ако продължим с вагоните, вагоните са доста хубавички с изключение отвътре, които са празни. Страни, да, закачалките еднопосочни за жалост. Не взе тази готова. Пак тук е отворено. Долу пак е кухо. С едно свързано колело. Пак закачалките едностранна. Вземем този големи вагон. Ето, отвътре пак си е кух. Не знам какво превозва, сребро ли е, но са объркали цвета. Пак еднопосочни закачалки. Двуосен вагон, въпреки че е 4-8. Тендерът. И той е със сребро за жалост, не е с въглища. Двупосочна закачалка. Това е интересно. Ето го отстрани, отдолу е кух. Пак двуосен вагон, всъщност трябва да е 4-8. И сега към релсите. Ето, закопчават се така. Една върху друга. Всъщност доста добре се закопчават. Ето го локомотивът, тендерът. Ето ги релсите, както казах, така се закопчават една върху друга. Но за жалост не могат да се закопчат по този начин. Те са едностранни, за жалост. Но този локомотив е хашо, така че би трябвало да става с релси от хашо като тази. И както виждаме, става. Точно е хашо. Ето в колелата не излизат, което е добре. Ето децата. Точно хашо.
Сега да сгубим пистата. Нека как мириш. Мирише на китайска пластмаса. Пътническия вагон. И той мирише на китайска пластмаса. Така, слон локомотивът. Последните два вагона. Заедно с пътническия. И да съм по средата тендера. И като го включим, той си е доста мощ. Както се вижда. Мощен, бърз, но и стабилен. Това е Малард, размер 00. Това е обикновен локомотив на Хорнби. И сега да го сложим на релсите. За да дали може да взима този радиус. Ето как ще видим, по прав път работи. Но при завоя леко се повдига. Ето да видите. Ето отпред се повдига. Защото радиусът е прекалено тесен и по-големи локомотиви като Малард не могат да минат. Но по правото трасе се работи. А сега да го разкубим, да видим механизмът. Отваряме, за да сменим батериите. Сега няма да ги сменям, понеже те са чисто. Но пак ще го отворя, за да видите. Ето и батериите. Ето така се отваря настрани. Две наборни батерии, два пътя. Ето пружинката и другата част в плюса. Ето тук горе е за винчето. Отстрани е ключът, заедно с надписи и детайли. И отдолу е механизмът, който сега ще видим. И така, ето механизмът, директно моторът и към колелото. Има лампичка, другите две са свободни.
Така може да се разгуби и да се види самият механизъм. Това е една обикновено моторче. Ето както се вижда, е съвсем обикновен, простичък. Ето така да го сгубя. Вилчетата. О, нещо стана. Готово. Ето така. Да пак няма нищо. Не, няма. Батерийките. Ето го, пак се работи. Все едно, че не съм го отварял. Ето както виждаме, мотовете са детайлни и даже може да работят, ако беше истински локомотив. Ето прозорците са така. Комбинация е висок. Страни има детайли. Някои боядисани, някои гравирани. Ето като взема локомотив от S-Gauge 1:64 срещу HO 1:87. Ето виждаме колко е по-малко. Ето ги заедно. Отгоре, отстрани, отпред, отзад. И получаваме доста работи за цената, което си е хубаво. Даже мисля, че е прекалено. Ето, пак напомням, цената е 17,50. Поне аз за толкова го намерих. Не знам при вас колко ще излезе. Ето, имаме пистичката. Един локомотив. Boxcar, което не го виждаме тук. Предполагам, че искат да кажа пътнически вагон, но не знам. 4 Passenger Cars. Не знам какво имат предвид тук, но имаме само един. И останалите, това е гондола, не е пътнически вагон. И останалите също, само това. Но това не е голям проблем. Ето, Boxcar, може би това се имали предвид за Boxcar. И 3 Passenger Railway, мисля, че това. И локомотивът си е локомотив. Сега на марката Rail King си има много. И към резултатите. Външен вид 4 точки. Доста е реалистичен. Харесваме, цветовете са приятни. Цена за количество 5 звезди. Уникално, просто всяка стотинка се заслужаваше. Механизъм 3 точки, не е прекалено труден, но достатъчно. Реализъм 4 точки, черните цветове, свързаността с HO 0.0, тайл, детайлен си, си гравирани части, изключително много нитовка имаш по него, общо 4 звезди, доста ми хареса. Надявам се това видео да ви е харесало. Както може да сте забелязали, вече съм с нов микрофон, който звучи изключително по-добре. Това ще повдигне изключително много производството на видеята ми и ще получавате много повече за много по-малко време. Надявам се да ви е харесало видеото и от мен е чао и до скоро!